Здравейте, аз съм Радомира, а това са минутите на Фонотека БГ за бизнес партньорства. Не само изглежда вкусно, но и звучи вкусно. Софийска баница. Ще я представим заедно с Йоанна. Тя е майстор-пекар. Здравей, Йоанна, добре дошла при нас. Здравей, Ради! Много се радвам, че имам възможност да разкажа за любимият ми бранд Софийска баница. От кога е фирмата? Как се развила? Е от доста години на пазара, от 1990 година. Държим на традицията, държим на качеството и се стараем да задоволим клиентите си по възможно най-добрия начин. Вие имате огромно количество най-разнообразни предложения. Как се случва това да експериментирате, или някой ви дава идеи, или вие самите сте креативни в тази ние сме доста креативни всички във фирмата. Постоянно събираме, разбира се, нови идеи, нови предложения. За нас мнението на клиентите ни е много важно. Постоянно се правят нови тестове от производството и по този начин създаваме най-доброто. Да. Има ли мода също? Някаква мода сега, нещо да се очертава, което да е тренд? Да, съвсем скоро ще представим от нашите нови продукти. Един от тях е пура с лимецово брашно и извара. За хората, които биха искали да спазват така модерните тенденции, да поддържат форма. Но като цяло бранда ни държи на качеството и това е традицията. Истинските продукти, ръчният труд, това е най-важното за нас. Как се прави най-вкусната баница? Най-вкусната баница се прави от ръцете на нашите майстори-баничари. Това са хората, които наистина влагат сърце и душа в производството на продуктите и дават най-доброто от себе си. А теб с какво те изкушава тази професия? Изкушаваме това, че брандът е стабилен, чувствам се добре във фирмата, виждам възможност за развитие. Изключително много ме интересува и франчайз кампанията на фирмата. Самата аз съм бъдещ франчайзиор на Софийска баница и просто съм щастлива да бъда на място, на което се чувствам добре. Колко сте като екип? Колко хора работят в компанията? В компанията са доста хора, над 100 човека със сигурност. Ние имаме топли доставки също, имаме производство, също така обектите на Софийска баница, тези, които виждате вие като клиенти. А в един обект е средно между 5, 6, 7 човека. Правили ли сте си тимбилдинг, да речем? Нашите тимбилдинги са по-скоро парчета, които са за деня, тъй като ние не можем да прекъснем работа. Ние трябва... Колко часа започва производството на баницата? Производството не спира. Производство има през деня, има през нощта. Просто за да задоволим потребността на клиентите, на всички хора, които ни обичат, на нас просто ни се налага да сме нон-стоп. И си организирате все пак партита, на които има какво? По-малко баница, тъй като си я хапваме доста често. Но да, организираме си партита с музика, забавляваме се заедно. Аз съм на мнение, че хората трябва да се познават помежду си, различните отдели и поради тази причина винаги сме всички заедно. Кой е най-харесваният продукт от хората, които купуват Софийска баница? Типично, традиционно, по-български, баничката с масло и сирене. Тя също на мен ми е любима. А като форма, има ли нещо, към което човек да има предпочитание? Традиционалисти ли са българите в това отношение? Бих казала, че да. Витата баница, това е класика. Хората я предпочитат, когато предлагаме други варианти. Те имат нужда от обяснение, имат нужда от доказателство, че това е същия продукт със същото качество, но определено българите предпочитат хубавите вити баници. Не само на закуска, а и на обед, примерно. И дори след обяд. Бих казала, че постоянно. Да. Добре, но вие не пропускайте закуската с Софийска баница.